от древни времена. Хюстън, излитаме. Откакто човекът се е здобил с разум. Преди края на десетилетието. Той не спира да се взира в небесата и да мечтае как ще проучи Луната и планетите. Хюстън, имаме проблем. Които са пленили въображението му. Една малка крачка. Аполо. Мисии до Луната. Премиера на 7 юли 21.55 по National Geographic.